И така, твоя ден започва с разговор с пореден кандидат за кмет. Този път това е Калин Крулев, кандидат за кмет за София от Общество за нова България. Здравейте, господин Крулев. Здравейте, добро утро на зрителите на Нова телевизия и на софиянци най-вече. На софиянци. Как върви кампанията? Разкажете ни за вас, с какво се занимавате, с каква експертиза влизате в тази битка и защо? Аз съм инженер по електроника и автоматика. Кандидат съм от политическа партия Общество за нова България. Бюлетината ни е номер 38. Това, което представлява нашата партия, е дясно-консервативна. Имаме цялостна стратегия за развитие на България. От няколко години вече сме направили 10 годишна до 2030 година. Свързана е и естествено с развитието и на столицата. Така че това, което правим, винаги е нещо, което търсим позитивното. Защо влизате в битката за кметския стол на София? Вие лично? Аз лично съм приел моята кандидатура като отговорност. Най-вече към хората, които ме познават, към каузата, към която съм се присъединил. Така че това е, което виждам проблемите, виждам и решенията. Казвате, виждате проблемите, виждате и решенията. Дайте сега три проблема, с които ще се захванете първо, ако станете кмет на София. Решенията после. Проблемите, естествено, не могат да се решат за три дни или за година, или за три години. Естествено, което се вижда последните години е, че се работи по проблемите на София на парче. Това, което се прави и за ремонти, и за цялостно изграждане на инфраструктура, както и проблемът с детските градини. Между другото, това е един много сериозен проблем, който не е от вчера. Така, дайте да подредим обаче нещата и лека по лека да ги изборяваме, за да влизаме в конкретика на вашата стратегия и визия как да разрешите тези проблеми. Първо, поставяте инфраструктурата, правилно ли ви разбирам? Според мен, първо е проблемът с детските градини, който е далече, нали... Детски деца нямат места в детските градини. Трябва да сме обективни по този проблем. Този проблем можеше да бъде започнат да се решава още преди 11-12 години, когато се виждаше, че се заражда. Сега какво да се направи обаче? Сега към момента виждаме едно популистко решение да няма такса в детските градини, което може би за страната е добро, но за София съвсем не е добре. Оттам може да се започне да се въведе определена такса, която да се заплаща, така ще се редуцира броят на децата, които ще влизат в детските градини, а съответно тези, които няма да успеят, да им се дава ваучер, който да се подпомагат включването в частни забавачки. Тоест, вие ще решите недостига на места в детските градини? Това е първоначалният възможен... Като се позиционира такса в детските градини? Специално за София. Каква е връзката? Моля ви, обяснете, защото аз лично не го разбирам това. Въвежда се такса и какво? Тя такса така имаше преди една година. Това не реши проблема? Той няма и как да се реши. Таксата не покриваше изцяло издръжката на детето. Така, търся отговор на въпроса от ваша страна за това как се решава този проблем с недостига на места. Това се опитвам да разбера. Имате ли визия за разрешаване на този проблем, свързан с недостига на места, липсата на детски градини? При това положение, когато някое дете не успее да влезе в детска градина, ще има ваучер, който ще подпомага записването му в частна или в други забавачки. Знаете ли колко струва една частна детска градина? Определено знам. Поне до преди 3 години бяха... Усмихвате се, да, може би от личен опит да знаете. Личен, познати. При мен нещата бяха малко по-различни. Колко? 1000 лева? Греша ли в числото? Определено това може би да е средната цена. Така, и ще има ли пари наистина да се дадат ваучери за всички тези хиляди деца, които нямат места в детските градини, да им се покрие таксата в една частна Всички положения, не всички деца, които не могат да намерят място в детска градина.
година ще... Просто влизаме малко в детайли, но, естествено... Ами да, влизаме, защото всички обясняват, всички кандидат-кметове обясняват как е сега, като дойдат на власт, ще решат проблема с детските градини, ремонта на ремонтите и какво ли още не. Зелена София и така нататък. Трафика, паркинги и така нататък. Затова е хубаво да влезем в конкретика, защото това е вашия шанс да обясните на хората, които ни гледат в момента, защо да гласуват за вас. При всички положения проблемът в София се решава с изграждане на нови детски градини и разширяване на съществуващите. Но това, което го предлагам, е временно решение, докато се намерят възможности за временно инвестиране. Временно да се дават ваучери на децата, които не могат да не са успели. Точно така. Тези ваучери не са само с записване в детска градина. Той ваучер може да подпомогне гледането на детето и в семейството. Има възрастни родители, има който може да подпомогне тази дейност. Това освобождава родителите да могат спокойно да ходят на работа, естествено. Добре. Това е временния вариант, казвате. Да. Другото е строеж на детски градини. Дайте по втория проблем. Какво позиционирате на второ място? На второ място проблемът с презастрояването в определени райони в София. Това може да се направи стратегия, която да се развива София в определено в северна посока. Има възможности да се инвестира в изграждане на определени инфраструктурни проекти, които да създадат такава среда, че инвестиционното търсене в тези райони да се премести в тази посока. Как се осигурява тази среда? Как определено програми, които столицата трябва да може да изготви за инвестиционно развитие точно за инфраструктурата в тези райони. Мога да кажа, например, че в северната част на София няма нито едно болнично заведение в лежащо болни. Всичко е концентрирано в централната и южната част на града. Добре, трети проблем. Третия проблем... Като цяло София има много тежък проблем с транспорта в централната част и с паркирането. Тези проблеми, мисля, че не можаха да се решат. Всички кандидати виждате този проблем. Как ще го решите? Естествено, вие? Ние живеем в този град и се сблъскваме с тези проблеми, които коментираме. Този проблем... Знаем, че има столици в Европа, които транспорта е без такса. Тоест безплатен обществен транспорт, казвате. Това е един вариант. Няма как да е безплатен, защото всичко в света се плаща, но по принцип той се поема от бюджета. Но бюджета, естествено, се плаща от всички, от жителите на... И не разбрах сега. Искате безплатен обществен транспорт или не? Искам обществен транспорт, който да е достъпен за всички. По този начин хората ще слязат от автомобилите. Тоест по-ниска цена на билетчето или? Изобщо цената да е включена в бюджета на столицата. Това искам да кажа. Нищо не е безплатно. Но при това положение всеки ще има възможност да ползва градския транспорт и ще слезе от автомобила. Къде има то бюджета на столицата и сега включва градския транспорт на столицата? Така е. И сега в момента е субсидиран. Така. А ако цената за паркирането в централната какво част... Какво е значението за гражданите на София? Това ви питам. Определено... Цени на билета, за метрото, за автобуса, за... Това се опитвам да разбера. При всички случаи и сега в момента се субсидира транспорта на столицата. Как може, например, доколкото знам, в една от тези балтийските републики, в столицата им транспорта е абсолютно без такса. Безплатен? Да. Значи вървим и в тази посока във вашата визия, че е възможно да бъде... Възможно е, да, възможно е това да е част от решението. Естествено, това, което може да се предложи, Общинския съвет трябва да вземе решение по този въпрос. Трети проблем.
Те бяха вече три. Станаха ли три? Но по принцип проблемите са много. Първият, дайте да го обобщим тогава, вижте, аз се обърках. Първото беше за детските градини, второто беше за застрояването и транспорта. Да, прав сте, и третия за обществения транспорт. Но проблемите, проблемите не са само три, естествено. Проблемите са доста, така е. Аз искам да добавя и един друг проблем от моя страна. Ремонта на ремонта, защото всички кандидати говорят за това. Вие как ще се справите с това явление? Ремонт на ремонт. За мен това е част от този проблем, който го споменах. В София няма стратегия за инвестиционно развитие и съответно се работи на парче. Дори опитите да се прави някаква по-голяма инвестиция, примера с булевард или улица, график Татиев. Сега се обърквам, че дали е булевард или улица. Но, граф. Да. Знаем за къде да. Там се наляха ни доста пари. Резултатът беше не такъв, какъвто се очакваше, да го кажа по-меко. Как ще стопирате това явление, ремонт на ремонта? Това, с какви действия? Какво ще правите? Това явление не се решава само с контрол върху изпълнението на тези инвестиционни проекти. Това нещо е свързано с цялостна стратегия за изграждането на новите, нова инфраструктура и съвместно с това да се работи и по ремонти на вече съществуващата. Контрол, който не само от контролиращ орган технически, а и от самата община. Дори може да се предвиди и някакъв вариант гражданите да участват в целият този процес. Добре, на финал сме на нашия разговор и към политическите въпроси. Всъщност един такъв ще ви задам и то е, вече влизаме в хипотезата, че не стигате до балотаж, други ваши опоненти стигат до балотаж. Имате ли вие позиция и мнение, кого бихте подкрепили и къде да отиде вашия глас? Ваше персонално, но и на Общество за нова България. Имате ли силен опонент, достоен? От всички кандидати, които към момента са се явили, единствено се познавам лично с господин Вили Люков. Имаме много близки позиции по много от проблемите на столицата и съответно много близки принципни позиции с основната партия, която ги подкрепя, КОТ. Това, което мога да кажа, че всеки може да прецени за кой да гласува. И съответно за други кандидати не бих могъл да кажа нищо друго. Нямам наблюдение, кой добре би се класирал, кой не. Мисля, че разбрахме от това, което казахте. На финал сме. Защо хората да гласуват за вас? Защо софиянци да гласуват за вас? Имате възможност да си кажете номера на бюлетината и с това приключваме. Това, което представлява Общество за нова България. Тя е консервативно-дясна политическа формация. Виждаме проблемите. Имаме решения, които можем да предложим. И съответно, това, което всеки ден се срещаме като проблеми, можем да го решим за тези 4 години. Благодаря бюлетина, ви много. Бюлетина номер 38. Благодаря ви много, господин Крулев, кандидат за кмет на София, Калин Крулев от Общество за нова България. Продължаваме след кратката рекламна пауза, уважаеми зрители. Очаквам Петър Петров. Той е познат на всички вас като народен представител от Възраждане, но ще влезе в ролята на поредния кандидат за кмет. Не на София обаче, а на Монтана, отново издигнат от партия Възраждане. Така че предстои разговор ни с него след малко.